Здравейте! Надявам се да сте добре. Тази вечер се включвам с един полезен лайф. Защо много да не съм пускала лайфове и съм изключително щастлива, че имам възможността да се докосна до толкова много прекрасни души, в които да им бъда много полезна. Но преди това аз съм Ради Енева, създател на бранда Healthy Mama. Вече повече от 7 години помагам на жени да влязат в изключително добра форма, осъзната форма и разбира се, като разбират причините за техните килограми. И това са именно точно тези тежести, които много често ни карат да трупат. Но причината, поради която се включвам днес, е много интересна, защото аз знам, че голям процент от жените се чувстват по този начин. И не само от жените, идва един такъв момент, в който някак си ние влизаме в един непорочен кръг. Ради, не ми върви с тренировките, не ми се получава с храненето, не ми се получава изобщо с абсолютно нищо, с нито една задача. Искам да започна някакво ново начало, искам да започна някаква нова промяна, обаче като че ли толкова много неща се опитвам да променя наведнъж и всъщност се получава така, че нищо не става. Чувствам се в задънена улица и това започва да ми тежи. И имам чувството, че започвам даже да качвам още повече от това. Има един такъв момент в живота на хората, в който ние действаме прекалено много. Започваме да действаме, правим много неща хаотично. Всъщност, в крайна сметка, говорим и за хранене, говорим и за движение, но всъщност в крайна сметка нашия живот и ни се случва. Имаме семейство, работим, трябва да вършим някакви други неща, все пак искаме да правим нещо за себе си, изобщо правим нещо на себе си. И когато не ни се получава цялото това нещо, ние започваме да се чувстваме прегорели. Обаче нека да си помислим. Когато сме точно в тази задънена улица, когато не ни се получава, когато усещаме това цялото голямо напрежение, много е важно ние да спрем за момент. Само ви напомням, че на 1 стартираме нашия маратон, който ние ще говорим именно точно за тези причини, които тежат много и именно точно за тази неорганизация. Много често, в която ние влезем или пък когато правим много неща в програма сме, обаче пак не ни се получава. В този маратон ние ще ви помогнем да забързате метаболизма чрез менюто на награди и в същия момент ще получите бонус тренировки и много полезни Zoom срещи, в които ние ще дискутираме именно точно тази вътрешна тежест, която ние изпитваме. Обаче нека сега да се върнем за това, за което си говорихме. Какво да правим, когато уж правим всичко, обаче нищо не ни се получава. Спокойно. Аз ще ти кажа една тайна. Много експерти и изключително много хора показват слънчевата част на нещата. Какво ще рече това? Това ще рече, че ние оставаме с едно такова погрешно впечатление, че всичко е прекрасно и те не преминават през предизвикателства и през трудности. Истината далеч не е така. Всяка една душа на тази земя е изправена пред предизвикателства и трудности. Но без тази тъмнина ние няма как да подобряваме себе си. Затова всъщност това, през което преминавате в момента, това, че не можете да се храните, че не ви се получават нещата, че не можете да започнете ново начало, че ви е трудно да се справите с каквото и да е, това е един добър знак. Ако сте от хората, който е действал много, който е правил какво ли не и продължава да действа, но стига до тази позиция, първото, днес ще ви дам 4 основни неща, върху които вие да спрете. Първото и най-основно нещо. Какво е нужно да направим? Спри. Спри и остави абсолютно всичко. Какво ще рече това? Когато ние спрем и просто за един момент си кажем, окей, оставам всичко, спирам да се боря, тогава ние отпускаме. Тогава ние спираме. Когато ние просто спрем да се борим, ние рестартираме. Защото, представете си, аз пак ще дам този пример. Представете си, държим един ластик и колкото повече го опъваме този ластик, в един момент той или ще се скъса и като го пуснем, той ще се върне към нас. По същия начин е колкото повече се опитваме с всички сили да направим абсолютно всичко по най-перфектния начин, не се случват нещата. Така че просто спри и занули.
Второто нещо, което искам аз сега да ти кажа, това е, когато не ти върви нещо и толкова вече ти идва до тук и искаш всичко да бъде по най-перфектния начин, и менюто, и тренировките, и да мислиш позитивно, и да постигаш невероятни резултати, да си перфектна в тяло, да си перфектна майка, да си перфектен човек, просто всичко да ти върви по най-прекрасния начин, не си длъжна на никой. Не си длъжна на никой. След като си спряла, просто е нужно да си кажеш, не си длъжна на никой и е нужно да се върнеш една идея малко по-назад. Окей, на кого аз наистина се опитвам да се докажа. В случая, начина на хранене, в случая, движението е основата, върху която ние трябва да стъпим. И ето следващата точка, върху която ние да си поговорим. Голям процент от жените, които искат да влязат в форма и да промених техния живот, всъщност те влизат в една рамка на перфекционизъм. И аз ти казвам, всички имаме такива моменти на падеж, всички имаме такива моменти, в които ни се иска да се откажем, всички имаме такива моменти, в които изобщо нищо не върви. Нито храненето, нито движението, нито една сфера като че ли в нашия живот. Но това е знак, че е време ние да спрем, да намалим, да спрем да бутаме, да спрем да се доказваме на кой и как, защо трябва да се получат нещата и да се върнем към себе си и да видим, а какво е нужно аз сега да направя, а какво е нужно сега аз наистина направя, на кого се опитвам да се докажа. Айде сега да те попитам точно теб. Една интересна тема. Ако се намираш в тази ситуация, помисли си, може да не ми коментираш, може да не го казваш, на кого се опитваш да се докажеш. Ако не се справиш с това, имаме сега една прекрасна, феноменална група в нашите програми и ние не говорим само за тренировки, не говорим само за хранене. В момента даже преминаваме една 12-седмична програма, в която за някой може би малко ще бъде предизвикателно, но пък за други е много забавна. Но айде сега да те попитам, аз сега тук, на кого се опитваш да се доказваш? Когато те действат в програмата и когато не се справят с дадена задача, не се справят с тренировките, не се справят с храненето, нещо не върви, нека да се обърнем навътре и да се поставим на тяхно място или да вземем някаква конкретна сфера в нашия живот. И нека да попитаме пред кого аз съм длъжна. Къде ми отива фокуса? Дали ще бъдат лидерите? Дали ще бъде някой конкретен човек? Дали ще бъда в случая аз? Дали ще бъде в случая Гради? На никой не си длъжна и на никой не си длъжна да доказваш каквото и да е било. Цялата тази промяна я правиш за себе си, за твоето благосъстояние. За това ти да се чувстваш щастлива и добре, за това ти да се чувстваш красива, за това ти да се научиш да отделяш време за себе си, за това ти да ставаш все по-добра и все по-добра. И идваме към третата точка. Нещо, което много ни спъва. Това е перфекционизма. Да, перфекционизма. Когато ние се опитваме всичко да бъде перфектно, задачите, храненето, движението, начина на мислене, облеклото, това как говорим, това е знак, че вие не приемате вашата същност, че тя е тук, за да почне да се подобрява. Съвършено нещо в природата, перфектно, кое е? Всички ние сме много различни. Всяко едно тяло е много различно. Всеки един режим е много различен. Всяка една тренировка е много различна. И именно точно в това се крие най-голямата уникалност. Уникалността да го направиш за себе си и да не си перфектна, а да го направиш по твоя начин и да си гъвкава. Какво ще рече това? Както сега ние правим в нашия маратон. В нашия маратон какво правим? Правим така, че ние даваме меню. Да, то е една основа. Обаче, знаеш ли, ако ти не ядеш месо, не е задължително да влизаш в нашата рамка. Окей, не ядеш паста. Окей, няма проблем. Не е задължително да влизаш в нашата рамка. А нека те попитам, знаеш ли какво ти наистина искаш и обичаш? Именно точно в това се крие да бъдеш щастлив, когато намериш твоя начин. А когато ние се борим да сме перфектни, защото трябва да направим конкретното меню, трябва да направим конкретната тренировка, ние искаме да бъдем като някой конкретен човек, нещо. Идеята тук е да сътвориш твоя начин, твоето движение, твоето хранене, твоето време, твоите правила. А именно точно това правим
полагаме основи и в нашия 7-дневен маратон. Всичко е много гъвкаво. Защо? Защото когато получим меню, окей, това не ядем, добре, с какво мога да го заместя така, че да го ям аз и цялото ми семейство. Идеята тук е да забързаме метаболизма, да разберем как да организираме храненето и най-вече да започнем да балансираме хормоните. Но нека се върнем към перфекционизма. Ето тук е наистина големия страх. Големия страх на хората, че аз ако не го направя правилно на 100%, аз няма да имам резултат. И когато ние действаме по този начин, това е знак, че ние автоматично ще отидем към провал. Защото перфекционизъм е равно на страх. Следователно, когато ние се страхуваме, ние действаме от страх, а не действаме от щастие, защото искаме да постигнем резултат и да се забавляваме. Това е наистина едно нещо, което много често срещам в нашите клиенти с хората, които сме работили. Така, първото и най-основно нещо, което направиш. Върни се към малките стъпки. Ако в този момент се намираш прегоряла, не ти се получава нищо, изпитваш голяма тежест, правила си всякакви диети, какви ли още неща, първото, стопираш. Просто спираш и си казваш, окей, издишваш хубаво и днес каквото такова. Дай си един-два дни почивка. Прави това, което ти се прави. Пусни абсолютно всичко. Това не е отказ, това е презареждане. Това не е предаване, това е презареждане. След като го направиш, просто се върни към малките стъпки. Създай малка рутина. Както ние сега ще правим в маратона с малки късички тренировчици. Или ако не искаш да са примерно, да кажем, 7 пъти в седмицата, направи го стъпка по стъпка. Стъпка по стъпка. И знаеш ли какво? Фокусирай се върху своя напредък. А не се фокусирай постоянно. Още колко трябва и как не се справяш. И едно от най-важните неща. Прекрасни, мили хора. Обожавам да говоря винаги за различната гледна точка. И какво ще рече това? Това ще рече, че не става въпрос само за тренировки, не става въпрос само и единствено за хранене, а най-вече става въпрос и за начина на мислене, за нашето осъзнаване. Наистина осъзнаваме ли защо по такъв начин ни се случват нещата и как можем да го стопираме. И нека сега да погледнем. Ако ти си казваш, трудно е, никога не става, не ми се получава, няма как да стане. Всички имаме такъв момент. Обаче нека да занулим и нека просто да спрем да бъдем жертви и да си кажем, от тук нататък вече е време да създам моето тяло, вече е време да създам моя живот и вече е време да спра да бъда жертва, а да започна да сътворявам това, което наистина искам. И да, изпит ще има. Колко силно ти искаш твоята промяна. Ще дойде първи изпит, ще дойде втори изпит, ще дойде трети изпит. Обаче най-важното нещо е просто ти да продължиш. Наблюдавай думите, които изговаря, защото преди думите има твоите мисли, твоите вярвания. А какво е? Мисъл? След това имаш думи, след това имаш действие, имаш резултат. Внимавай какво говориш, защото това, което говориш на себе си, става истина всеки ден. Ако всеки ден повтаряш трудно и няма как да стане, какво се случва тогава? Случва се така, че твоите действия отива да докажат това на твоя мозък, че всъщност ти вярваш това и е време да ти дадем резултата, за да си го докажеш. Една малка промяна. А какво ще стане, ако този път успея? А какво ще стане, ако върна фокуса си към напредъка си? А какво ще стане, ако просто спра за момент, издишам и нулирам и започна от начало? А какво ще стане, ако аз просто стана, изтупам се и отново продължа с пълни сили? А какво ще стане, ако днес заменя? Аз не мога аз ще опитам. Утре падаш, но пак казваш, аз ще опитам. И това е едно от най-прекрасните неща. Е да не се отказваме. Да не се отказваме и да продължаваме. И да приемаме, че трудните моменти са част от пътя. И те са част от нашето ежедневие. Преди живеех с илюзията и много хора много често живеят в това, че мислейки се, че когато аз постигна съвършената фигура, аз ще оправя целия си живот. А когато аз постигна това, аз трябва да спра да правя каквото и да е и аз ще бъда изключително щастлива и вярвам, че наистина нещата ще се случат по най-хармоничния начин. Обаче истината е друга, че живота е едно прекрасно пътешествие. И знаете ли, често така съм се задавала въпроса, какво е нужно ние наистина да направим? Ние е нужно просто да имаме цели, да си поставяме цели.
да ставаме все по-добри и какво? Да се наслаждаваме на нашето пътешествие. Понякога това пътешествие ще бъде трънливо, обаче крайната цел, всъщност щастието от нея ще бъде, може би, за миг. Това е като да купиш нова кола, или да си купиш ново бижу, или да си купиш нова дреха. Колко време ще се радваш на това? Ще се радваш 1, 2, 3, 4, 5 дни, 6 дни, 7 дни и след това какво? Просто забравяш и го взимаш за даденост. Но знаеш ли какво? Когато си поставяш цел, когато си там, където вече искаш да си, когато имаш яснота какво искаш да постигнеш, истината е следната. Ти си различна. Или различен случай, ако гледаш това видео. Ти си различен. Най-важното тук е пътя на твоята душа. Да, Ради, ти говориш за тренировки, за хранене. Истината е, че това е една голяма съвкупност. Затова и в нашия 7-дневен маратон той се нарича 7 ход. Хранене, осъзнатост, движение. За това ще си говорим много. Стартираме на 1. Вече момичетата, които са се включили, утре ще получат, те не знаят, но утре ще получат достъп до менюто. Започваме на 1, за да могат да си приготвят абсолютно всичко, за да няма стрес и напрежение. Така сме го направили. Така че, прекрасни мили хора, направете така. Направете така. Нека да занулираме, когато се намираме в това положение. Нулираме, спираме за момент. Просто започваме наново с малки действия, яснота, какво наистина искам аз и просто следваме напредъка. Малките всекидневни действия, повторени в продължение на 1, 2, 3 месеца, тогава ни дават резултати, а не големия убиващ квантов скок за 1 ден, 2 дена, 3 дена, в който да те изтощят от тук до тук и да се откажеш и после да се страхуваш да направиш каквото и да е действие. Защото, да, хубаво да се действа, но едно от най-важните неща е, че не е нужно да си давате здравето и да бъде толкова трудно. Така че, когато се намирате в тази ситуация, просто направете тези 3 неща. Спрете, откажете се и си починете чисто вътрешно. След това избягвайте перфекционизма. След това наблягайте на малкия напредък всеки ден, защото всичко е в вашите ръце. И не забравяйте, всички хора преминават през такива моменти. Човек в абсолютни, на 100% щастие всеки ден, аз все още не съм срещала, може да съществува, но тъмнината е нужна, за да можем ние да разбираме на къде искаме да вървим и какво още искаме да подобрим. Първото и най-основно нещо. Не са парите. Не са бизнеса. Не е нищо извън вас. Първото най-основно нещо е да се погрижим за себе си. И тук започваме с себе си, с тялото. Аз много пъти съм го казвала. Това не е егоистично. Това не е нещо лошо да изберете себе си, да влезнете в добра форма, да се храните по начина, по който искате и да се излекувате и да подобрите живота си. Да имаш време за себе си. Пак казвам, не се чувствай виновна, защото когато ти си щастлива, всички други ще бъдат щастливи около теб, защото всичко започва от нас. И сега чуй, ако се намираш там, където описах, ако се намираш, че си в задънена улица, просто почини. Това не е състезание. Ти не е нужно да поправяш тялото. Не е нужно да изглежда по определен начин, за да бъдеш приета, за да бъдеш обичана, за да бъдеш харесвана. Нужно е просто да обърнеш внимание на себе си, да поспреш, да си починеш и да си кажеш, не е нужно да влизам в нечия чужда рамка, но е нужно да стъпиш върху база, за да създадеш своята прекрасна нова история. А именно точно това правим на 1. Нямам търпение да започнем, защото това е една промяна. За 7 дни доказано вече можеш да премахнеш до 7 см от талията. Но това е най-големия бонус, който ти можеш да получиш. Информацията, която получаваш вътре, менютата, срещата, разговорите, това е най-ценното. Защото ти си прекрасна точно такава, каквато си. И не забравяй, че информацията всъщност остава информация, ако не е последвана от действия. Линк за маратона ще ви оставя, може да го намерите над това видео. Също така ще оставя и в самите коментари отдолу.
Менюто е много хубаво. Гради се е постарал така, че да бъде лесно. Имате сутрин, обед и вечеря, балансирано хранене. Да, балансирано хранене. Тук говорим без крайности. Менюто е направено така, че да може да ви забърза метаболизма, да можете да изхвърлите така задържаното количество вода и в същото време да започнете да подобрявате хормоналния дисбаланс. Отделно, бонус към това, вие получавате бонус тренировки, късички и кратички от мен. Отделно, също така получавате Zoom срещи, в които ние ще дискутираме определени теми. Отделно получавате и информация, която е свързана и с емоционалния глад, и с храненето, коя емоция, защо се храним с определена храна, коя емоция седи за това. Изключително полезно. Така че за 7 дни вие може да постигнете чудесни резултати. И това меню работи, вече правим така доста често такива маратони, работят изключително добре, но едно от най-основните неща е, човек трябва да действа и да бъде отворен за промяната. Изключително вкусно е. Ще ви издам какво е междинното хранене, защото Гради се е погрижил вие да се чувствате комфортно, щастливи, не да се чувствате лишени. В начало може да ви се струва, че ще бъде нужно да се храните доста, но за да може тялото да влезе в добра форма и да се забърза метаболизма, е нужно добро количество храна и то правилната храна. Но междинно хапване какво ще бъде? Нещо шоколадово, нещо сладичко, което е супер бързо за приготвяне и нещо наистина невероятно. И то ще ви подпомогне чисто енергийно, вие да се чувствате наистина щастливи. Менюто е просто, лесно, повечето от продуктите ние сме сигурни, че ги имате от дома. Тренировките са бонус, могат да бъдат направени от всякакво ниво, без значение дали сте начинаещи, без значение дали сте напреднали. Те са само от удобството на своя дом. Аз съм човек, който е сертифициран фитнес треньор и персонален треньор, но обожавам да тренирам от дома и съм адаптирала всичките ми програми да бъдат от дома със собствено тегло и с тежести. За тази програма, която ще ви дам за тези късички тренировки, ще ви бъде нужно само единствено на вашето собствено тегло, без нищо. Подходящо е без значение за възрастта, и за начинаещи, и за напреднали. Така че ако усещате, че имате проблем с хормоналния дисбаланс, ако усещате, че имате проблем с забавения метаболизъм, много трудно качвате, чувствате постоянна подутина, чувствате се леко депресирани, правили сте толкова много крайности, какви ли не, още неща и все се връщате в едно и също положение, този маратон е добър старт за вас. Ради за 7 дни какви резултати ще получите? Ще получите чудесни резултати. Пак казвам, че до 8 см имахме даже един път. Една жена беше свалила от талията за 7 дни. И да, това е възможно, но основната идея е какво правим след това, как се храним след това, а ние ще правим точно това. Ще ви учим как да комбинирате, така че как да продължите, ще ви дадем и напътствие, как да продължите дори и след тези 7 дни. Така че основната идея е ние да се научим. Пак казвам, работим върху тези 3 основни точки. Движение, хранене и осъзнатост. Това е един добър старт, но най-важното е вие да действате и да имате голямо желание наистина за промяна. Така че печели само този, който действа. Аз от себе си съм разбрала, че много информация съм чела преди години и това може да бъде доста объркващо за всяка една от вас, защото има много различни методи. Искам да ви кажа нещо много интересно. Знаете ли какво? Всяко едно нещо работи. Няма метод, който да не работи, но въпросът е тук. Кой е твоя метод? Защото аз съм пробвала какви ли не програми. И тук не говорим само за тялото, а тук говорим и за всякакви различни обучения. Да, един от най-големия бонус е печелим информацията, но най-големия бонус е как аз да приложа тази информация, че да стане подходяща за мен и моя живот. Защото кедото ще работи за някой, тежестите ще работят за друг, пилатеса ще работи за трети, някакъв друг вид хранителен режим ще работи за четвърти. Въпрос е към какво можеш да се придържаш точно ти до края на твоя живот. И пак
пак казвам, всяка една програма работи, но е време да създадеш своята собствена, защото разбери, едно от най-важните неща е не да бъдеш програма за цял живот, а идеята е да създадеш твоя нов начин на живот. А именно това ние правим, полагаме нови основи на първи. Така че прекрасни, вярвам, че този лайф е докоснал правилните хора и дано да достигне до правилните хора. Всичко е в твоите ръце. Ако си прегоряла, спираш за момент и просто стъпка по стъпка, с малки действия, пак се връщаш отново, насъбирайки нова сила, но вече с стария опит. А това е нещо прекрасно. Пожелавам ви спокойна и прекрасна вечер, за да се запишете в маратона горе над това видео и след малко ще сложа и линк в коментар. Спокойна вечер от мен.